11-годишната Карина мечтае от малка да посети страната на изгряващото слънце. Тя обожава разказите на дядо си за нея и няма търпение един ден да види всичко със собствените си очи. Но когато съученичката и Теодора се връща от екскурзия до Япония, радостта на Карина бързо се превръща в разочарование. Острите думи и надменното поведение на Теди оставят горчива следа в сърцето на Кари и тя започва да се съмнява дали изобщо мечтата й ще се сбъдне. Така започва пътешествието на Карина. Но не към Япония, а към нещо много по-важно – откриването на силата на благодарността. С помощта на майка си и своята специална кутия на благодарността, Кари ще научи, че най-красивите моменти в живота са тези, които споделяме с хората, които обичаме. Като добра дума от приятел, вкусните сладкиши на баба, празниците с семейството или пък целувките на малкото и кученце. Кутията на благодарността е история за умението да намираме радост в това, което вече имаме, вместо да гледаме към това, което имат другите. Децата ще разберат колко е важно да се съсредоточаваме върху собствените си усилия, докато вървим напред към целите си. И че дори най-голямата мечта може да бъде постигната, ако се трудим и не се отказваме да вярваме в нея. Защото и най-дългият път се извървява стъпка по стъпка. Приятно четене!